Здравейте, вече съм готов. Пътувам към старта. Не остана, не остана. Проверяваме. Последни 30 секунди. Не се чува да остатък сега, отново сме заедно. Айде! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Айде! Метри и половина. Сега добре. Първият пункт мина доста добре за момента. Изпил съм едно шише с електролити и до момента съм на втори гел. Сега предстои 1 километър
едно трудно изкачване. И след което имаме 13 км спускане надолу. На това изкачване няма смисъл да се боря. Малко да спестиме батериите, че има още 90 км. 11 км. В момента съм сам. На първия пункт разредих. И сега сме на правото, където малко се възстанови. Преди следващите изкачвания. За момента се движа добре. Има по-се желание. Но това е. Километра вече. Почвам да се изморявам. Обърках пътя. Но вече съм в правия път. Изгубих една минута, но нищо. Още 3 км до другия пункт. Хайде до тогава. Иначе е готино търсето. Тихо. Хладно е. Окей, за момента няма мечка. Дано и да не срещаме. Айде до после. Километра. Една четвърт мината. За момента темпото е добро. Капнах едно гелче на пункта и остават още 9 до следващия. Е, това е мотивация. Ае! Браво! Да те надъхат пирингалов. Няма по-яко от нещо от това. На Витоша 100. Километър 32. Преди четвърти пункт на бариерата. Чувствам се уморен. Даже спирам на моменти да походя. Още 1 километър до другия пункт. Малко да зареда. И започва трудното. Иначе до сега беше лесно. Босник. Значи много се изморих. А не е нормално. Не ми се говори. 41,5 км. Вече съм
Супер уморен. Пробягах маратон за 4:48. Супер трудно ми е. Само това мога да кажа. Нищо не се вижда, освен на 1,5 метра пред мен. Още малко ще стигна пункта. Малко, 20 минути. 2 км. След което идва най-тегавата част. 17 км без пункт. Трябва да взема много вода. И храна. Защото иначе кофти. Но минали оная част. Всичко е горе-долу добре. Ще успея, може би. Просто трябва да се нахраня добре и да се хидратира малко повече. Защото по този бир ми взе всичката сила. Ау. Айде, до после ще снимам изгрева. Най-сетне до това чуй петлово. Право ми се еба майката. Паси изкачването. Паси изкачването, братко. Спрех фенера, защото вече идва изгрева. Последните половин километър ги ходя, защото просто съм без сили. Много сили изкарчих нагоре. Надявам се сега на спускането, ако има изобщо спускане, малко да си почина. Трябва да се нямам и да се зареда с много вода, защото ми предстои 17 км без пункт. И след тези 17 км, може би, идва по-лесната част. Но до тогава има твърде много време. 46 км, пълното страдание от баткови криси. Вече съм се предал. Ходя. Ама е мега красивото. Става 15 км до следващия прекрасен пункт и след това вече надолу има някакъв шанси да потичам. Ама до тогава има много време. Витоша 100. Пати предизвикателството. Може би тръгнах една идея по-бързо и сега си бера плодовете на това бързо тръгване. И сега не мога да мръдна. Краката са се сковали. Ужас. Избиваме една депресия направо. Красота. Гледайте хора. В 6 сутринта над Чуйпетлово. Красота. И един бедственик. Ау! Гледайте красотата на Витоша. Ако това не е най-тежкият етап, следващия ще бъде по-тежък. 48-9 км вече. И аз се мъча на Витошата. Много бедствам, много. Последните 4-5 км съм бедственик. Не мога да повярвам. Аз съм на най-красивото място. Мирише прекрасно. 49 км, 6 часа и 5 минути. Много се забавих. Ако се събера и успея да го изтичам този етап, ще завърша. Ако ли не, се отказвам.
как е, брат? Страдаме ли? Страдаме яко, а? Нещо проблем с корема имам и сега видя. Високо съм да се върна, ама нещо. Аз нямам проблеми, ама всичко ме боли. Това е съвтето днеска. Да. На утрото. Ама тръгнах много бързо и ето ме тук. Викам уроци. А? Викам уроци. И с тази жилетка. Да, напълнил съм я. Пречи. Ако идвам пак, ще накарам някой да ме чака на Боснекса с жилетката евентуално. Да ми даде нещо и това е. Да ми спести половината страдание. Така опитам да потичам, че като спра и краката ми заправо. Мале, вече 7 часа съм на крак. Какво се случва, брат? Говоря си сам. 25 км. Все още се движа. Трудно. Но е красиво. Не мога да го оценя. Малко се закрепих, преодолях няколко километра на тичане. С добър пейс. 58 км и 37 за 7 часа и 15 минути. Още малко ще стигна пункта. Не презареждам. Не е ли красиво? Много е яко. Поизгръда слънце. Краката са леш. Без коментар. Та Витуша си е ебат дългът. Вече съм като зомби. Не приличам на човек. Не е за всеки това, хора. Трябва да тренират. Няма да стане без тренировки. Стигнах 68 км, направих зверски фалит. В момента не съм тичал от повече от 5 км. Никакви сили нямам. Иначе природата е супер готина. Много е красиво тук. Адски съм горд със себе си, че изобщо стигнах до тук. Много силно ми минават мисли за отказване вече. Особено на 72 км, където е и пункта. Но съм пред много голяма дилема, защото след него има само спускане до финала. И ако се събера, ако се подкрепа с храна, ще има някакъв шанс и днеска да успея да го завърша, живот и здраве. С някакво темпо тип 13 часа, приблизително 14-15 дори, че аз малко си мисля, че за 3 часа ще мина 30 км, ама като гледам как минавам 7 за 5 за час и нещо, надали ще успея да мина 30 за 3,5-4. Значи реалистично темпо, в най-добрия случай 14 плюс час, като за първа Витуша, ако стигна финал.
Така че ще ви кажа, пичове. Сега ще ви покажа природата. Ето къде се намирам в момента. На километър 68,5. Сигурно се питате защо не тичам. Защото краката ме болят адски много. И нямам никакви сили. Ето бе, мога. Хоп, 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 хоп. Ай, стига толкова. Вижте какво съм си написал. Аз мога. Вече си изтрил, да, ама. Мога, бе. Мога. И ще го завърша. Само да мина трудната част, последната трудна част. Как ще се наспа утре само? Как ще се наспа? Ще спа 2 дни. Пътяките борчета. Съжалявам, че не успях да снимам повече. По време на кризи не искаш да говориш с никого, не искаш нищо да правиш. Така че плана ми да снимам доста готини неща. Малко се проваля, но ето бе, снимам. Ако аз мога да завърша, и вие можете. Тева. Аз съм на спускане, не мога да повярвам. Не съм объркал пътя. Мале къв бъде. Добре, че е само 5 метра. Бати ма. Бати звяр. Ако някой да не коси, бе. Ентусиаст в гората. Мале. Това си е селото. Бати щастието. Няма такъв кеф. Цивилизация. И този сегмент съм го виждал по видеята на другите хора. Добре съм, бе. 69 км. Остава и кучета да ми ядат. Само това ми трябва. Много се кефа на новата камера. Слуша да. И аз се уча да снимам, докато се уча да бягам 100 км. Лапсус и бол в това видео ще има. Защото говоря едва ме да. Мисълта ми тече доста бавно на моменти. ...71 км бягане. Вече сме в спускането. Направо не се издържа. Краката са огън. Духът е нисък. Искам да благодаря на кавата и на Марки, на сестра ми и на майка ми, за това, че ме подкрепиха и ме окуражаваха по време на тази мъка.
Още не е свършил. Все пак искам да го знаят. Виждаме къде съм. Най-красивото място. Ето. До рекичка. С удоволствие бих си дошъл на разходка някой ден. А днес мъчение, братко. Голямо мъчение. Не мисля, че аз се отказвам. Ще да бъда сили. Всичко е до волята и до храната. Много е важна. Което ме подсеща, че трябва да изям нещо. Но съвсем скоро. Още един пункт. км. Е там горе. Ще срещна Калинг. Ме чака. Да. Да. Много е трудно така. Трудно е. Ти искаш да не е? Ама снимай на какво прилича. Живо. В района на Вечната кал. В много голяма криза. Много голяма криза. С много сериозни мисли за отказване. Но върва. Дано да не правя голямата грешка в живота си. По пътеката на Бистрица бяга. Чува се дали да не опитам малко да побягам поне. Бавни. Много бавни. Като вече всичко ме боли. Остават 20 км. Благодаря на всички хора, които ме надъхват. Оценявам го. Но хора, много ми е трудно. Но кой не му? На всички. Live 79. 85 км преодолени. Още 12-13. Направо си е мамата е баба. Всичко е болка. Болка. Да, гледайте. Вече съм в Симеоново. Виждам му за края. И така. Километър 90 от тия шибани корени е едно от най-трудните неща в този етап, особено като си на 90 км. Смачкан съм вече. Нямам търпение да стигна до финала и да се наям и да се наспя. 91,8 и 7 по моя часовник. А на трасето след сигурно 90 и един почти. Опити за тичкане и завършване. Още час и половина до финала. Голяма мъка. Красотия. Голяма красота. Ето я и другата. Километър 92,5. Последният пункт на Драгалевци. По мой часовник 93,9. Километър и половина екстра, защото съм пич.
Вече съм на 95 км или четвърти реално. Мисля, че остават около 4 км до финала и съм смачкан. Тотално изцеден. Дори надолу ходя. Философския камък. Финални метри. Преди финала. Километри по-скоро. 2,5. Последен километр и половина. Само дори няма да го завърша, бе. Благодаря на Fire за натрапацията през повечето път. Не остана. Минава. Последни метри. Направо умирам. Дай газ! Давам. Айде, браво! Айде, давай! Айде! О, браво, тичат и малките. Айде! Айде. Не остана, не остана. Давай, давай, давай. Браво. Браво, браво. Здравейте. Айде! След завършването на Витоша 100, вижте каква подкрепа имам тук. Леле, мале. Обена, Денис, децата, сестра ми, приятелка, Калина, Даниелчо, който си тръгна, Краси, Марки и Мони. И аз. Ship ship it up, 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 ship ship it up.